Разгърнете силата на съдбата. Вашето таро пътешествие за 10 юни. Здравейте, прекрасни души! Готови ли сте да се потопим в магията на Таро и да разкрием какво ви е подготвила Вселената днес? Пригответе се за вдъхновение, докато императрицата ви води през посланията на картите. Енергията на деня – пробив, яснота и стабилност. Днес е ден за смели стъпки напред. Колесницата ви дава неукротима воля и вътрешна сила да поемете юздите на живота си. Не се страхувайте да се изправите срещу предизвикателствата, защото вие сте способни да ги преодолеете. Туз мечове носи кристална яснота и проницателност. Решението, което търсите, ще дойде внезапно, като проблясък на светлина. Доверете се на интуицията си и действайте смело. 10 пентакли ви напомня, че стабилността е постижима. Тя не е просто мечта, а реалност, която се изгражда с постоянни действия. Направете нещо конкретно днес, което ще ви доближи до вашите дългосрочни цели. Любовта, емоционална зрялост и нови хоризонти. В любовта днес е важно да проявите емоционална зрялост и да имате ясна посока. Кралят чаши ви приканва да бъдете нежни и състрадателни, но и уравновесени. Не се поддавайте на емоционални бури, а ги наблюдавайте с мъдрост. Двойката жезли говори за важен избор, който трябва да направите. Има нещо, което зрее във вас, но все още не сте посмели да го изразите. Днес е денят да съберете смелост и да споделите истината си. 6 мечове показва движение, физическо или вътрешно. За някой от вас започва нова глава в любовта. Оставете зад гърба си миналото и се отворете за нови възможности. Утвърждение за деня – доверете се на интуицията си. Днес се доверявам на вътрешния си глас и си позволявам да получа това, което истински желая. Повторете това утвърждение с вяра и убеденост. Жрицата ви води в света на интуицията. Всичко, което трябва да знаете, вече е вътре във вас. Слушайте внимателно шепота на сърцето си и ще намерите отговорите, които търсите. 9 чаши е картата на сбъднатите желания. Позволете си да мечтаете и да вярвате, че заслужавате всичко добро, което Вселената има да ви предложи. На какво да обърнете внимание? Грижа за себе си и бдителност. Днес не подценявайте своите нужди и не се заблуждавайте, че нямате право да искате повече. Вие сте ценни и заслужавате да бъдете щастливи. 5 пентакли може да ви накара да се чувствате лишени, но това е само вътрешна нагласа. Променете перспективата си и ще видите, че имате много повече, отколкото си мислите. 7 мечове ви предупреждава да бъдете бдителни. Някой около вас може да не е напълно откровен. Изяснете границите си и поставете себе си на първо място. Скъпи любители на Таро, този 10 юни е ден, в който може да разгърнете нова сила вътре във вас. Изберете да действате с яснота, грижа и увереност. Вие не сте там, където бяхте вчера и това е прекрасно. Обичам ви, вярвам във вас. И ви приканвам да споделите тази прогноза с приятели, които също се интересуват от Таро. Оставете коментар и ми кажете как картите ви вдъхновяват днес. Абонирайте се за канала ми, за да не пропускате бъдещи Таро прогнози и вдъхновяващи послания.